Нека да си поговорим за любовта. Каква прекрасна дума, като музика за ухото, като развинтено въображение и като сладостно ухание. Какво представлява любовта? Има ли истинска любов? Как да я разпознаваме? Коли не си е задавал тези и още много други въпроси? За да обясня, що е това любов, мисля да започна от нейната върховна същност. Това е квинтесенцията на божествената енергия, от която е съставена материалната и духовната вселена. Всички закони се подчиняват на нея. Тя е слънчевата светлина, водата в езерото, усмивката на непознатия, хладината на скалата, върху която си седнала в летен ден. Полъхът на морския бриз, който разрошва косите ти, красотата на високите заснежени планински върхове. Любовта задвижва планетните системи, сърдечно-съдовите цикли, биоенергичните полета, ураганните ветрове, невроелектрическите импулси, магнитните бури. Какво да ти кажа? Ами тя задвижва абсолютно всичко, което може да бъде задвижено въобще, където и да било. Можеш да я разпознаеш в майчинския инстинкт, приятелските взаимоотношения, във влюбването и изразяването на влюбването, в доверието, предаността, решителността, вярата, надеждата, спокойствието, толерантността, хумора, прегръдката, целувката. Тя е навсякъде. Във всяко едно градивно действие, когато изразяваме нашата истинска същност. Но нека след поетичните сравнения да дам едно рационално определение за този прекрасен феномен. Любовта, това е да дадеш свободен избор на всеки човек, когото обичаш. Толкова е просто, а като се замисля колко ни е трудно да обичаме по този начин. Нашата любов се обвързва с условия. Ще те обичам повече, ако получаваш хубави оценки в училище. Ще те обичам, ако ми даваш пари. Бих те обичала, ако ме заведеш на Хаваите. Каква любов е това? Аз бих го нарекал пресметлива разпродажба на чувства. Любовта е над това. Обичам те, защото просто си такава, каквато си. Обичам те. За какво ми е причина? Обичам те. Това ме кара да се чувствам истински. Там, където се поставят условия, любовта е менте. А където се изразява свободно, това вече е истинско чувство. Любовта е храна за нашите души. Без любов животът е сравним с ад. Животът дори добива безсмисленост. Любовта си има оттенъци, макар че е единна цялост. За всеки човек има оттенък на любовта, който може да използва според нивото на своето духовно осъзнаване. За всеки е помислено. Отношенията в атмосферата на любов са съвършени, цялостни, ненакърними. Такова отношението на Бог към нас. Това е отношението на майката към новороденото. За жалост, не винаги. Бог е създал нас с любов, за да упражним своето право на избор и да се върнем обратно към себе си, което значи обратно към Него. Човешките деца, които се създават с любов и които живеят в такива условия, израстват необременени, свободни по дух и съзнание хора, които могат успешно и щастливо да живеят собствения си живот, и обратно тези, които живеят без любов от родителите си или без достатъчно любов, имат затруднения в най-важните пунктове от живота си като възрастни. Работата, която вършиш с любов, се превръща в произведение на изкуството. Мислите, изпълнени с любов, пораждат мир и щастие вътре във вас. Излъчват се в енергоинформационната структура и подобряват полето й. Това е енергията, която ни заобикаля и прониква през душите ни. Думите, изказани с любов, внушават сила, вдъхновение, доверие, симпатия от другите. Има множество начини човек да живее с любов. Достатъчно е просто да следва своите истински мечти. Любовта не е просто чувство. Тя е перманентно състояние на духа. Душата ни е чиста любов.
Изобщо толкова много може да се говори по този въпрос, а между другото това е една от най-интересните теми, тя вълнува всеки човек. Макар че някои не признават това, а други изобщо не го осъзнават. Любовта, освен всичко друго, е единение на човека с енергията на живота. Любовта прави най-доброто, на което е способна. Дава всичко от себе си. Помага, закриля, освобождава, ощастливява. Тя се крие в изпитаната мъдрост. Прави на другия това, което желаеш за себе си. Действието, изпълнено с любов, поражда отговор, изпълнен с любов. Представете си един свят, който работи по този главен принцип. Ако всеки от нас пожертва собствения си интерес и удобство в името на този принцип, няма ли да заживеем на едно по-добро място? Няма ли да завещаем на децата си един по-сигурен и по-щастлив свят? Аз вече работя по този въпрос. Може би днес е твоя ден за едно ново начало.